Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online. А днес ви предстои да гледате едно наистина екстремно състезание и след това един доста интересен LTS. А ако искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона. Освен това не забравяйте, че Озон подкрепят пакта, така че може да използвате промокода PACTATECH за 3% отстъпка на цялата техника в техния сайт и промокода PACTA за 10% отстъпка на всичко останало. Това е все едно сме в Ада. Мале, то как се хлъзга тука? Ехе! На къде? Това е откачено, но е яко. Мале! Колко яко е направено. Това какво трябва да е? Лоурайт ли? Не се знае. Той е хубаво огромен, ама... Нагоре се катерим, вау! Охо, накрая в тунел! Але, време за самолетче! А това какво е нещо? Портал? Еха... Спирали не съм правил от не знам кога. Маляма се хлъзга! Мале! За малко щях да изхвърча. Така, отново самолетче. Айде пак през портала. Две. Това ще е напрегнато. Мале, бустан самолет. Това за първи път го виждам. Първата обиколка почти свърши. Така... Така дава бустове. Олеле, мале. О. Ей, забави ме. Дъди се не види, не. Не. От първо място, айде. Няма що. Затова мразът. Тия тъпи самолети. Да му се не види. Ох. Мале, как се хлъзга. Да му се не види. Това време е отвратително.
Айде надолу. Оле, ле, са пак политаме нагоре. Това тук се едно изкачваме някакъв блендер. Айде с Богом самолетче. Горе-долу. Предната позиция се върна до някъде. Тук сега да внимаваме приземяването, че преди беше лошо на това последното. Айде, хоп. И... Айде пак към самолетчето. То е тука сега е по-трудното. Вау! Завърша втори! Уху! Добре, така. Чакаме ви, приятелчета. От тука никой няма момина, още е на първото. Така, с Богом! Ей, да! Добре, умря. Добре. Тука не стана работата. Тук не ми се вярва някой да успее да го мине това. Ей! Застанете разбъркани, разбъркани застанете. Някакво, не знам, ама някаква редица. Айде, чао ви! Оу! Е, леле, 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 леле. Аз дори не успях да стигна до пистата от началото. Браво, про! Чакай! Ай, там загинаха. Ай, тук са един по един. Хи-хи-хи! Той се измъква обаче! Ара ти се не види! Ще избяга. Някой? Ами, край. Ето го! Не!
Айде ти се не види. Падай. Падай. Падай, бе. Добре. Идва за втори рунд, пригответе се. Топ път го приключваме. Айде, моето момче. Опа. Чакай, закъснях. Ето така. Опа, за колко близо. Ай! Е, няма що. То тука няма минаване. Давайте, момчета. А, така. Пазете ме. Аз минавам. Минавам. Така. Ай! Идва пред теб, идва пред теб. Внимавай, внимавай, внимавай. Ой, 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 ой. Оцелиха те. Газ, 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 газ. Ау. Чакай. Ау. Прото отново. Браво, момче. Хе-хе, там колко човека го гръмнахме тоя. А, да му се не види. Пак ли един се измъкна, бе? Е, да му се не види. Иззита, пригответе се. Здрасти, момче. Ах, да ти се не види. Къде се скри, бе, приятел? Ау, каква идея ми даде! А! Как никой не го оцели, бе? Леле! А! Айде, пътувай! Да го оцелим, докато се прибира. Давайте, давайте, разцепете го! Оле-ле, оле-ле! Така! А! Браво, бе! Това не ми харесва. Мале, мале! Мале, успяваме! И то доста хора. Оу, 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 оу. Добре! Браво, бе! Машини! Хе-хе! Всички сме вътре! Let's go! Ами, 5 човека не е никак зле. Така. Ами добре! Така, хора, чакайте! Чакайте, чакайте наведнъж, наведнъж! Контратака! Така. Чакай, да, приятел, какво правиш, къде се качи? What? Е, сега аз ще ги изтрепя. Така. Ааа, колко ми е любимо това. Хи-хи! Аз убих двама, ама аз ще умра. А, да му се не види. Айде, джи-джи, браво! Матч уинър!
Хора, това ще бъде всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!